Ayer pusieron mi película en la tele. Aquí estamos con Don Pami. Estamos en la casa de Influencer 4. Aquí está Don Pami, Don Designer y el Marcucho. Vamos a romper la tarima y vamos a subir encima. Wow, Sinatra. Къщата на инфлуенсърите 4. Разбиваме всеки параметри. Най-добрите не просто епитети. Дошли икони, правиме банкети. La casa de la influencia 4. Subimos al top, nadie es nosotros. Siempre ganando, no hay quien nos pase. Rompemos las reglas sin perder la base. Аз съм първия от час, съм Красимир. Не идвам с лошо, идвам с мир. Не старея, защото съм вампир. В този сезон съм ви комир. Няма какво да кажа, обичат ме мадамите. След моето порно има да ме спамите. С брат ми Пами, делиме си спалните. Само яки мацки под органите. Аз съм батервеско трафиканте. В игрите съм гиганте. Във всяка битка точките обрахме. Конкуренцията отвяхме. Най-добрия дизайнер. Пееме рап, не пайнер. Парата е време, пускай таймер. И Баленсиагата с големия грайфер. Къщата на инфлуенсърите 4. Разбиваме всеки параметри. Най-добрите не просто епитети. Дошли икони, правиме банкети. Къщата на инфлуенсърите 4. Разбиваме всеки параметри. Най-добрите не просто епитети. Дошли икони, правиме банкети. В това реалити влиза Пами, като се усмихна стават мои всички дами. Камери и микрофони, думите обрани срещу мен да играят, остават неиграни. Добре познаваш ме, много съм добре. И след всяка смешка слагам да печеля битки, не е зле. И на уинкойни обичам да кълве. В къщата прекарам яко време. Много е добре. За номинации става време. Тогава става зле. В къщата прекарам яко време. Много е добре. За номинации става време. Някой ще реве. Къщата на инфлуенсърите 4. Разбиваме всеки параметри. Най-добрите не просто епитети. Дошли икони, правиме банкети. La casa de la influencia 4. Subimos al top, nadie es nosotros. Siempre ganando, no hay quien nos pase. Rompemos las reglas sin perder la base.